Министерството на земеделието работи изключително интензивно, за да бъде в подкрепа на стопаните. Фокусът на екипа е насочен към извършване на всички плащания в сектора за 2022 година без забавяне, каза служебният заместник земеделски министър, доцент Крум Неделков, при откриването на националното животновъдно изложение в Сливен. Организатор на събитието е Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновъдството. Тук е място да отбележа, че както и да благодаря на всички служители, които работиха без почивни дни, за да приемат в съкратени срокове до вчера, 16 септември, заявленията на стопаните по схемата помощ в подкрепа на ликвидността на земеделските стопани за преодоляване на негативното икономическо въздействие от войната в Украйна. Всички ние знаем важността и значението на помощта, която очаквате от тези над 426 милиона лева. От тях за сектор животновъдство са отделени над 200 милиона лева за едри и дребни преживни животни, коне и пчелни семейства. В периода на прием, земеделските производители от цялата страна подадоха над 37 000 заявления за подпомагане. И в края бих желал да се обърна към организаторите на днешното събитие и да им благодаря за перфектната организация, да им пожелая да не прекъсват тази над половин вековна традиция и да я завещаят на следващото поколение животновъди. Министерство на земеделието винаги е стояло и подкрепяло тази инициатива, която има над 50 годишна история. Националното изложение в Сливен е мястото, на което се представя най-доброто от българската селекционна дейност. Тук е територията, на която могат да се видят достиженията на развъдните организации. Това е теренът, на който стопаните могат да взаимстват съвременни практики и да обменят опит в областта на животновъдството.